얘들아. 응? 왜? 왜? 엄마 뭐 말하는 거 있어? 뭐? 얘들아. 어? 어중어 게임 알아? 어, 알지. 근데 그 무궁화 꽃이 피었습니다. 응. 인형 있잖아. 응. 어. 이름? 아니. 그러면? 알아? 어, 알지. 알아. 좋아해? 양갈래 머리에 노란색 그거에 그거. 솔미담은 친구 아니야? 근데 아니. 얘들아, 나 그 인형 어디 있는지 알아. 어디? 어, 어디? 나 그 인형 어디 있는지 알거든. 어디? 보고 싶어, 혹시? 어. 어디 있지? 올림픽 공원에 있거라. Здравейте всички и добре дошли в новото видео. Днес със семейството сме решили да отидем в Олимпийският парк, за да видим прословутата кукла от сериала Squid Game. Децата много искаха да я видят, но преди това съм се отбила в един ресторант, за да купя суши и се оказа, че той е посещаван от доста известни личности, които са оставили своя снимка и автограф. Те са налепени на стената, както виждате. Много мило и задължително, разбира се, исках да ви ги покажа. Ето ни вече в Олимпийският парк. Той е доста голям и един от най-хубавите в Сеул. Ако някой ден решите да посетите Корея, задължително се разходете в този парк, особено през пролетта и есента. Е просто уникален. Бойсо, костюм. Кънгоджана. Място, където е сниман този филм Игра в Калмара. И всъщност такова място няма конкретно. Нека да ви разкажа малко и как всъщност тази кукла се озова в този парк. Сериалът Squid Game стана известен в Корея още септември месец, по времето на един от най-големите национални празници на Корея. Всички тогава гледаха този сериал. И точно по време на празника, който трае 3 дена, на една от станциите в Сеул, която се казва Итайлон, бяха направили такава голяма, огромна площадка, където можеше да се играе на тези игри от този сериал. Също така там е имало и нещо като став, облечен в същите дрехи, както в сериала, и хората са можели да се снимат с тях. Мислим да се направим пикник. Но предпочитам да съм зад куклата. Кинчана! Ако случайно почне да стреля, поне да съм зад нея. За тази площадка с игрите никой никъде официално не беше обявявал. И който е успял да поиграе и да се снима, това е. След празника, когато на тази площадка са започнали да се струпват страшно много хора, тя е била закрита, но знаете ли, в началото се омотали с едни такива ленти, червени, все едно полицията е дошла и е открила нещо супер криминално и така всъщност се затворили. И така, докато хората се усетят, всичко е било прибрано и изчистено. След което обаче тази кукла е била забелязана в някакъв малък парк извън Сеул. И разбира се, хората, които случайно са попаднали в този парк, се снимат с куклата и някой от тях евентуално е постнал някъде снимка, след което целият корейски народ решава да се юрне към това място, за да види и да се снима с прословутата кукла. Олимпийският парк е просто прекрасен. Явно това място също не е било достатъчно просторно, за да се събират хора на едно място. И тъй като сме в пандемия, те решават отново да махнат куклата.
След известно време вече я поставят тук в Олимпийският парк. Мястото е просторно и, както видяхте, страшно много хора идват да я гледат и да се снимат с нея. Не знам дали ще се задържи тук още дълго време, затова ние побързваме да дойдем да я видим. Децата, както ви казах, много искаха да я видят. И аз, разбира се, реших да покажа всичко това и на вас. В момента е пиковият период на есените листа. Тук този период се нарича танпунг. Това е когато листата на дърветата сменят цвета си в тези прекрасни жълто-червени цветове. И точно в този период всички хора ходят в гората и по такива паркове, за да се насладят на невероятната гледка. Имам старо видео от миналата година, където се разхождаме в другата част на парка, там са жълто-червените дървета. Може да го потърсите и да го гледате. Днес обаче исках да дойдем в тази част на парка, където се намира това невероятно огромно поле с тези цветя. Това поле е супер известно в Инстаграм напоследък. Хората идват и си правят невероятно хубави снимки. Затова нямаше как да го пропусна тази година. Едно от нещата, които изключително много ми харесва в Корея, е, че има страшно много места, където може да се отиде. И те са направени специално човек да се наслади на нещо красиво и да си направи невероятно хубави снимки за спомен. Както виждате, има доста хора. Ако не беше корона, тук със сигурност щеше да е пълно с народ. Тези цветя, между другото, се казват космос, поне така ги наричат тук. Не знам дали и в България имаме такива. Най-вероятно да, не знам, вече съм забравила и също не знам как се казват на български. Но тук ги наричат космос. И сега ще се изкачим до самото хълмче, за да видите отгоре красивата гледка. Чанги чуа. Уа, как каптан. О, ласти. Урваха света. В космоса сме. О, баничок, таран се карита. От другата страна има друг цвят. Аха! Шурива цвета. О! Ние дали? О! Малко вече бяхме закъсняли, жълтите цветя бяха доста прецъфтели и затова решихме да не слизаме додолу и да тормозим децата. Решихме да не се снимаме много тук, но затова пък си направихме много хубави снимки от другата страна с лиловите цветя космос. Отиваме да пием нещо безалкохолно.
Вау, как это баба? Кралский пудел. Кьяло. Яли побыл куя? Али баба. Децата и мъжът ми не искаха повече да се разхождат и затова ги оставих да седят на пикник, но аз реших да се разходя още малко и разбира се, ако има нещо интересно, да снимам за вас. Изключително обичам да се разхождам сред природата. Качих се на един от хълмовете тук и имаше невероятно красиви гледки. Доста се изморих по този хълм, но си заслужава. Ето е кулата Лотте. Най-високата в село. Тук също има такава посадена трева от тази розовата, но нещо не е розова, бяла. Може би вече и е минал сезонът. И има страшно много хора. Тези храсти също са много красиви. С ярко-червен цвят на места, но вече са започнали да увяхват. Изсъхнали са. Доста от тях. Как да се снимаш? Много е трудно да се снимаш. Вау, тревата е станала бяла. Или това е друг сорт? Тук не е розова, е жълта. Вижте колко е висока само. Това са едни от последните топли дни. Мисля, че съвсем скоро ще стане супер студено в Корея. Ноември месец може би ще си починем от разходки и няма да има влогове, но декември месец отново ще се отправим тук и там, този път в преследване на коледна декорация. Вече съм си набелязала някои места. Така че влоговете ще продължат декември месец, а до тогава ще намеря да снимам нещо друго интересно за вас. Топлият есенен период, през който можем да се насладим на красивите дървета, е доста кратък. Буквално имахме само няколко уикенда, през които обикаляхме по-известните места, за да се насладим на есенната красота. Все пак мисля, че тази година успяхме да посетим повече места и да снимам за вас повече от миналата година, което е добре. Наистина препоръчвам този парк. Огромен е и е изключително приятен за разходки. Адски много хора.
Ето ме вече при моите хора. Събираме багажа и ще се ориентираме да си тръгваме, защото стана хладно. Все още има тълпа народ, която продължава да се снима с куклата, понеже тя е толкова популярна. Благодаря ви, че и днес се разходихте с нас. На нас ни беше много приятно да ви показваме всичко как е в Корея. Ще се видим отново в следващото видео. Пазете се, чао и до нови срещи!